Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Денис Давидков ни връща пак към великото състезание в края на сезон 2021 година. Битката между Хамилтън и Макс Верстапен. В едно от видеята казвам, че Хамилтън не е имал шанс да се противопостави срещу Макс. Въпросът на Денис е дали в крайна сметка Луис не би могъл да направи това, което Перес направи срещу него по-рано в хода на състезанието, да се предпази с по-бавна кола или просто емоциите в този момент са му попречили. В крайна сметка не мисля, че Хамилтън беше в състояние да запази позицията си срещу Макс, при положение, че Макс мени своите гуми, беше с по-нови меки гуми, а те бяха много близо след стартирането. Ситуацията с Перес беше доста по-различна в хода на самото състезание. Луис се опита в крайна сметка и да контратакува. Макс мени два пъти посоката си на движение. Това действие изобщо остана извън полезрението на всички, защото Мерцедес се хванаха за далеч по явно в пряко нарушение на правилата действия от страна на рейс контрола или поне на правилата, както са записани, без точката, че рейс директор има право да промени в крайна сметка нещата в хода на самото състезание. Изобщо не атакуваха самите действия. Хамилтън, според мен, нямаше шанс, защото разликата в скоростта беше много голяма в тази вече финална заключителна фаза. Неговите гуми бяха в доста по-тежко състояние от гумите на Перес в по-ранна фаза от състезанието. Позицията на пистата беше различна. Дългите прави и промяната на трасето също дадоха шанс на Макс. И затова казвам, че Луис реално не разполагаше с никаква възможност да се защити срещу Макс, плюс агресията, плюс всичко, което видяхме в финалната част на борбата. Нямаше, просто наистина нямаше шанс при това развитие на събитията за Хамилтън на края на превалата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.